от села, където семействата спят сгушени около добитък, за да не замръзнат до смърт през нощта, до храмове, където 4-годишните момичета са почитани като живи богини и не могат да докоснат земята с години, до общности, развили свръхчовешки бели дробове, за да оцелеят там, където кислородът е наполовина от нормата. Непал е страна, където всеки ден от обикновения живот предизвиква границите на това, което смятаме за възможно. В тази нация, окачена между най-високите облаци в света и най-дълбоките долини в Азия, повече от 30 милиона души са се научили да съществуват в условия, които биха направили основното оцеляване героичен подвиг за всеки външен човек. Където боговете ходят сред смъртните. В Непал границата между божественото и светското се размива, докато не изчезне напълно, създавайки реалност, в която най-светските дейности са пропити с духовно значение и където боговете не обитават далечни храмове, а буквално се разхождат по улиците, въплатени в малки деца, чието крака никога не са докосвали земята. Традицията на Кумари, живата богиня дете, представлява може би най-изключителния пример за това, как непалската духовност трансформира обикновените човешки животи в божествени проявления. В сърцето на Катманду момиче, на възраст между 4 и 12 години, живее уединено в дворец от 18 век, почитано от хиляди поклонници като живо въплъщение на богинята Дурга. Това дете, избрано чрез сложни ритуали, които включват изпитания на смелост пред отрязани бизонски глави и танци на маскирани мъже, трябва да отговаря на 32 специфични физически критерия, вариращи от цвета на очите й до формата на зъбите й. Животът на Кумари протича в почти пълна изолация от външния свят. Краката й не могат да докосват общата земя, тъй като това се смята за оскверняващо нейната божествена чистота. Когато трябва да се движи, тя се носи от придружители или се пренася в богато украсени паланкини. Диетата й е строго контролирана, дейностите й са ограничени до основни изследвания и религиозни ритуали, а контактът й с други хора е ограничен до церемониални събирания, където поклонниците се поклонят пред нея, търсейки благословия. По време на големи празници, като Индра Джатра, Кумари излиза от двореца си в златна колесница, теглена от мъже, благославяйки тълпи, които се тълпят, за да зърнат живата богиня. Поклонниците пламенно вярват, че само един поглед от детето може да излекува болести, да разреши семейни спорове или да донесе просперитет. Някои пътуват с дни от отдалечени села, за да получат червена тика, поставена на челото им от малките ръчички на детската богиня. Преходът обратно към обикновения живот, когато едно момиче достигне пубертета и загуби божествения си статус, е травматичен и сложен. Бивши кумари са описвали трудността да се научат да ходят нормално след години, без да докосват земята, объркването от общуването с връстници след изолация и психологическото предизвикателство да преминат от това да бъдат почитани като богиня, до това да се превърнат в обикновен тинейджър с малко социални или образователни умения, за да се ориентират в съвременния свят. Но Кумари представлява само най-видимата проява на религиозна система, която прониква във всеки аспект от живота на Непал. По улиците на всеки град или населено място е обичайно да се намерят малки импровизирани храмове около свещени дървета, специално оформени камъни или речни сливания, където поклонниците правят ежедневни дарове. Тези свещени пространства не са отделени от търговския или жилищния живот, а са интегрирани в него, така че е невъзможно да се извърви повече от няколко метра, без да се срещне някакво физическо напомняне за божественото присъствие. Сутрешните ритуали в непалските домове започват преди зазоряване с сложни церемонии, които могат да продължат с часове. Домакините стават в 4 сутринта, за да почистят и украсят малки домашни олтари с свежи цветя, тамян и храна, приготвена специално за божествата. Всеки дом има множество светилища, посветени на различни богове според нуждите на семейството. Ганеша за премахване на препятствия, Лакшми за просперитет, Сарасвати за знание и десетки други по-нисши божества, които наблюдават специфични аспекти на ежедневието.
По време на фестивала Дашайн, най-важният празник на годината, който може да продължи до 15 дни, цялата страна замира, тъй като семействата се събират за ритуали, съчетаващи индуистки и будистки елементи с по-ранни анимистки традиции. Жертвоприношенията на животни се извършват масово, като хиляди биволи, кози и пилета се колят в обществени храмове, докато поклонниците се къпят в кръвта като метод за духовно пречистване. Децата участват в тези ритуали от ранна детска възраст, учат се да различават различните видове приношения, подходящи за всяко божество, специфичните мантри, които трябва да се рецитират по време на церемониите, и сложните правила за чистота, които определят кой може да докосва кои свещени предмети при какви обстоятелства. Докато достигнат юношеска възраст, те притежават енциклопедични познания за духовни практики, които се предават устно в продължение на хилядолетия. Оцеляване на покрива на света. На екстремните височини на непалските Хималаи, където въздухът съдържа по-малко от половината от наличния кислород на морското равнище, цели общности са развили физиологични и културни адаптации, които им позволяват не само да оцеляват, но и да процъфтяват в условия, представляващи абсолютните граници на човешкото обитаване. Шерпа, чието име е станало синоним на свръхчовешка издръжливост в глобалния алпинизъм, са еволюирали през поколенията, за да функционират ефективно на височини, които биха инвалидизирали или убили повечето хора. Сърцата им изпомпват кръв с по-голяма плътност на хемоглобин. Белите им дробове извличат кислород с изключителна ефективност, а мускулите им работят на нива на оксигенация, които биха довели до припадък на неадаптирани индивиди. Това не са просто временни предимства, придобити чрез тренировки, а постоянни генетични модификации, развити през хилядолетия живот на голяма надморска височина. В села като Намче Базар, разположено на надморска височина от 3400 метра, семействата на шерпите са изградили процъфтяващ търговски център, базиран изцяло на индустрията за екстремен алпинизъм. По време на сезона за изкачване на Еверест, между март и май, населението на селото може да се увеличи десетократно, тъй като експедитори от цял свят прекарват седмици в аклиматизация, преди да се опитат да достигнат най-високия връх на планетата. Местните шерпи стават водачи, носачи, готвачи и специализирани техници по екипировка, многократно рискувайки живота си, за да улеснят осъществяването на алпинистките мечти на богати чужденци. Но икономическата реалност на тази индустрия разкрива брутални неравенства, които поставят стойността на човешкия живот в различните култури в перспектива. Докато един западен алпинист може да плати между 30 000 и 100 000 долара за експедиция до Еверест, опитен шерпа, който рискува живота си, носейки екипировка до базовия лагер, може да спечели между 3000 и 5000 долара за целия сезон. Шерпите извършват множество изкачвания, за да установят въжета, да носят кислород и да спасяват алпинисти в затруднено положение, излагайки се на условия, които са причинили смъртта на стотици техни сънародници през последните няколко десетилетия. Статистиката за смъртността сред шерпите е смразяваща. Те са 10 пъти по-склонни да умрат по време на експедиция, отколкото чуждестранните алпинисти, които водят. Лавини, падания в ледникови пукнатини и белодробен оток на голяма надморска височина редовно отнемат животи, оставяйки млади вдовици с малки деца в общности, където алтернативни икономически възможности практически не съществуват. Погребения на шерпи се провеждат с ужасяваща честота през месеците на изкачване, тържествени будистки церемонии, където семействата оплакват съпрузи, бащи и синове, починали, помагайки на непознати да постигнат спортни подвизи. Ежедневието на тези екстремни височини изисква постоянни адаптации, които не се поддават на въображението. Водата кипи при по-ниски температури поради намаленото атмосферно налягане, което прави невъзможно правилното приготвяне на определени храни и усложнява основни задачи, като приготвяне на чай или стерилизиране на прибори. Материалите се държат непредсказуемо. Дървото се напуква при изключителна сухота, металите стават крехки на студа, а тъканите се разнищват под интензивното ултравиолетово лъчение, което прониква в тънката атмосфера. Жените шерпи са изправени пред допълнителни предизвикателства по време на бременност и раждане на височини, където медицинските рискове се умножават експоненциално.
Преждевременните раждания са често срещани поради физиологичния стрес от надморската височина, а детската смъртност остава висока, въпреки съвременните медицински усилия. Майките трябва да правят отчаян избор между това да останат в родните си общности без достъп до специализирана медицинска помощ или да се спуснат на по-ниска надморска височина, където могат да получат грижи, но са отделени от семейните си системи за подкрепа. Децата, израстващи на тази надморска височина, развиват изключителни физически способности, но също така се сблъскват с сериозни образователни ограничения. Училищата в отдалечени села може да работят само през топлите месеци и често нямат квалифицирани учители, съвременни образователни материали или основна инфраструктура като отопление и надежно електричество. Най-обещаващите ученици трябва да избират между това да останат със семействата си в традиционните общности или да мигрират на по-ниска надморска височина, за да продължат образованието си, решение, което често води до трайна загуба на контакт с културата на предците им. Тежестта на семейните традиции. В непалското общество семейството не е просто социална единица, а цялостна институция, която определя всеки аспект от индивидуалния живот, от най-интимните решения до икономическите, образователните и социалните възможности, достъпни за всеки човек според позицията му в семейните иерархии, установени през поколенията. Уговореният брак остава доминираща норма, особено в селските райони, където все още живеят над 80% от населението. Родителите започват да търсят подходящи партньори за децата си, когато те едва са достигнали юношеска възраст, като започват сложни преговори, които могат да продължат с години и включват не само лична съвместимост, но и съображения за каста, икономически статус, семейна репутация и астрологична съвместимост, определена от професионални астролози, които изчисляват позициите на планетите с математическа прецизност. 18-годишно непалско момиче може да се окаже сгодено за мъж, когото никога не е срещало, избран от родителите си въз основа на критерии, включително способността на семейството на младоженеца да плати подходяща зестра, служебната репутация на бъдещия съпруг и мненията на посредници, които действат като частни детективи, проверявайки семейния произход, здравната история и личното поведение на всички участващи. Тези разследвания могат да разкрият десетилетия стари семейни тайни, от алкохолизъм до спорове за земя, които биха могли да повлияят на бъдещата брачна хармония. Процесът на ухажване е силно ритуализиран и контролиран. Бъдещите съпрузи могат да се срещат само в присъствието на по-възрастни роднини, а разговорите са ограничени до теми, считани за подходящи, като обикновено се изключват лични предпочитания, индивидуални амбиции или романтични чувства. Съвместимостта се оценява чрез косвени показатели, като способността на булката да приготвя определени традиционни ястия, уменията й в домакинската работа и способността й да проявява подходящо уважение към старейшините от семейството на младоженеца. Сватбените церемонии могат да продължат цяла седмица, включвайки ежедневни ритуали, изискващи участието на стотици гости и разходи, които могат да представляват еквивалента на няколко години семеен доход. Семействата от средната класа често задлъжняват с десетилетия, за да финансират истински сватби, вярвайки, че една скромна церемония би опозорила публично цялото разширено семейство. Ритуалите включват размяна на специфични подаръци между семействата, церемонии за пречистване, които могат да продължат с дни, и сложни банкети, където менюто трябва да следва специфични кулинарни традиции, които варират в зависимост от региона и кастата. След като се омъжи, булката се мести за постоянно в дома на семейството на съпруга си, където първоначалният й статус е малко по-висок от този на слугиня. През първите години от брака тя трябва да докаже своята стойност чрез постоянен домашен труд, абсолютно подчинение на свекърва си и способността си да роди синове, които ще продължат семейната линия. Снахите, които не успяват да заченат през първата година, са изправени пред силен психологически натиск, обществена критика и понякога домашно насилие, оправдани като методи за повишаване на плодовитостта. Свекървата упражнява абсолютна власт над снахите си, контролирайки аспекти, вариращи от това какви дрехи могат да носят до това, кога могат да посещават родните си семейства. В традиционните многопоколенчески домакинства, няколко снахи могат да живеят под надзора на една възрастна свекърва, създавайки конкурентна динамика,
където младите жени се борят за услуги и минимални привилегии. Снахите, които в крайна сметка раждат синове, постепенно придобиват статус, но тези, които имат само дъщери, могат да се сблъскат с десетилетия унизително отношение и натиск да продължат да имат деца, докато не родят мъжки наследник. Синовете растат в среда, където са учени, че ще наследят абсолютна семейна власт, докато дъщерите се учат от детството, че тяхната стойност се измерва с бъдещата им способност да служат на семействата на съпрузите си. Момчетата могат да наблюдават как бащите им се отнасят към майките им като към подчинени, нормализирайки модели на мъжко господство, които те ще възпроизведат в собствените си бракове. Момичетата помагат с домакинските задължения от много ранна възраст, докато момчетата са освободени от домакинските задължения и се фокусират върху дейности, считани за подготовка за лидерски роли. Между крайната бедност и духовното богатство. Най-сърцераздирателният парадокс на Непал се крие в съвместното съществуване на материална бедност, която осъжда милиони на най-несигурното ежедневно оцеляване, редом с духовно и културно богатство, което е породило едни от най-сложните философски и художествени традиции на човечеството, създавайки реалност, в която семейства, които не могат да си позволят 3 хранения на ден, инвестират последните си рупии в сложни религиозни церемонии и жертвоприношения на божества, обещаващи награди в бъдещи животи. В бедняшките квартали около Катманду, известни на местно ниво като Басти, повече от 1 милион души живеят в условия, които не се поддават на цивилизовано описание. Къщите, построени от гофрирани метални листове, бамбук и пластмасов брезент, са натъпкани в толкова тесни пространства, че семействата спят на смени, защото няма достатъчно място за всички да легнат едновременно. По време на мусоните, замърсена вода редовно наводнява тези селища, смесвайки отпадъчните води с питейната вода и създавайки идеални условия за епидемии от холера, хепатит и коремен тиф. Децата в тези общности започват да работят още на 5 или 6 години, продавайки чай по улиците, лъскайки обувки или събирайки рециклируеми материали в обществени контейнери за буклук, където се конкурират с диви кучета и плъхове за достъп до отпадъци, които може да имат някаква търговска стойност. Малките им ръце са особено ценени във фабриките за килими, където работят по 12 часа на ден, изтъкавайки микроскопични възли, които в крайна сметка ще украсят домовете на средната класа в Европа и Северна Америка. Заплатите, които получават, еквивалентни на по-малко от $2 на ден, често представляват единственият източник на доходи за цели семейства. Майките в тези квартали са изправени пред невъзможен избор между това да хранят децата си или да ги изпращат на училище, тъй като разходите за униформи, книги и транспорт могат да представляват повече от 50% от общия семейен доход. Много от тях избират да изпращат само синовете си на училище, държат дъщерите си у дома, за да се грижат за по-малките си братя и сестри, или допринасят за семейния доход чрез домакинска работа. Това практическо решение увековечава цикли на женска бедност, които могат да се продължат поколения наред. Медицинските грижи в тези селища на практика не съществуват. Държавните болници са пренаселени и често нямат основни лекарства, докато частните грижи струват повече, отколкото тези семейства печелят за цели месеци. Жените раждат у дома без медицинска помощ, а детската смъртност остава сравнително висока. Болните възрастни хора често биват изоставяни, защото семействата не могат да си позволят лечение и е обичайно да се видят хора, умиращи бавно от болести, които са напълно лечими в страни с функциониращи здравни системи. Но дори сред тази абсолютна материална мизерия, тези семейства поддържат сложни домашни олтари, където ежедневно предлагат цветя, тамян и храна, която биха могли да консумират сами. Майка, която не е яла 2 дни, за да могат децата й да закусят с ориз и дал, ще продължи да става преди зазоряване, за да извършва сложни пуджи, пламенно вярвайки, че нейната религиозна преданост в крайна сметка ще подобри семейните обстоятелства чрез божествена намеса или по-добра карма в бъдещи животи. По време на важни празници като Дашайн
Тези обеднели семейства задлъжняват, за да купуват нови дрехи, да приготвят специални ястия и да извършват жертвоприношения на животни, които представляват разходи, еквивалентни на месеци доходи. Местните лихвари, известни като саху, предлагат заеми с лихвени проценти, които могат да надхвърлят 300% годишно, знаейки, че отчаяните семейства ще приемат всякакви условия, за да могат да участват правилно в религиозните празненства, които определят тяхната културна идентичност. Детският труд в Непал приема форми, които надхвърлят обикновената икономическа необходимост, развивайки се в системи на експлоатация, които увековечават цикли на междупоколенческа бедност. В тухлените фабрики около долината Катманду цели семейства работят в условия на принудителен труд, като родителите са ипотекирани върху бъдещия труд на децата си, за да покрият медицински спешни случаи или церемониални разходи. Деца на възраст от 8 или 9 години носят тухли, тежащи колкото самите тях, по 12 часа на ден, развивайки трайни деформации на гръбначния стълб и дихателни проблеми, причинени от постоянното вдишване на глинен прах. В каменните кариери в околните хълмове деца, толкова малки, че едва могат да вдигат чукове, чупят ръчно скали, за да създадат чакъл, използван в строителството. Ръцете им развиват мазоли, толкова дебели, че губят чувствителност, а много от тях страдат от редовни наранявания от каменни фрагменти, които могат да доведат до сериозни инфекции. Заплащането се основава на теглото на добития чакъл, което стимулира децата да работят до степен на физическо изтощение, за да увеличат максимално минималния си дневен доход. Трудовата миграция към страните от Персийския залив представлява единствената надежда за икономическа мобилност за много селски семейства, но е свързана с изключителни рискове и разделяне на семейства, което може да продължи десетилетия. Младите мъже плащат на посредниците суми, еквивалентни на няколко години местен доход, за обещанието за работа в строителството в Катар, Саудитска Арабия или Обединените арабски емирства. Много от тях откриват при пристигането си, че условията на труд представляват съвременни форми на робство, с конфискувани паспорти, неплатени заплати и заплахи от депортиране, ако се опитат да сменят работодателите си. Съпругите, които остават в Непал, са изправени пред години самота, докато отглеждат деца сами, разчитайки на парични преводи, които могат да пристигат нередовно или да спрат напълно, ако съпрузите им са ранени, разболеят се или бъдат депортирани. Децата на мигрантските работници израстват практически без бащи, развивайки взаимоотношения с мъжки фигури, които познават предимно чрез спорадични телефонни обаждания и снимки, изпратени от страни, които не могат да намерят на картите. Процентът на самоубийства сред непалските работници в страните от Персийския залив е тревожно висок, като стотици млади мъже се завръщат у дома в ковчези всяка година. Семействата им получават минимално обезщетение и често се борят с години с бюрократични процеси, за да открият телата и да получат обезщетения за злополука. Погребенията на тези мигрантски работници са се превърнали в редовни обществени събития, засилвайки както колективния траур, така и икономическото отчаяние, което принуждава следващите поколения да повтарят същите опасни миграционни цикли. И все пак, сред тази системна бедност, Непал поддържа интелектуални и художествени традиции, които съперничат на най-изтънчените в света. Занаятчиите от Патан и Бхактапур продължават да създават бронзови скулптури, резбовано дърво и картини с тханка, използвайки техники, усъвършенствани в продължение на повече от 1000 години. Тези занаятчии, много от които живеят в условия на материална бедност, притежават технически и художествени знания, които представляват безценно културно наследство, предавано устно от майстор на чирак през поколенията. Пандитите, традиционни учени, познаващи санскрит, астрология, философия и древни религиозни текстове, поддържат живи интелектуални традиции, които изискват десетилетия интензивно механично изучаване. Тези учени могат да рецитират хиляди стихове наизуст, да изчисляват сложни астрологични позиции без съвременни инструменти и да обясняват философски тънкости, които западните учени изучават с години, без да ги усвоят напълно. Много от тези пандити живеят в бедност, издържани само от случайни дарения от поклонници и минимални такси за религиозни церемонии. Непалската класическа музика, както в индуистката, така и в будистката си форма,
Изисква обучение, което започва в детството и може да продължи десетилетия. Майсторите музиканти могат да импровизират сложни композиции, базирани на традиционни раги, използвайки инструменти като саранги, табла и флейта бансури с виртуозност, която изисква изключителен мускулен контрол и дълбоко теоретично разбиране. Тези музиканти често живеят на ръба на икономическото оцеляване, поддържайки артистичните традиции от лична преданост, а не от материални награди. Несигурното бъдеще на една нация в преход Непал се оказва на исторически кръстопът, където силите на модернизацията се сблъскват яростно с вековни традиции, създавайки междупоколенческо напрежение, което заплашва напълно да фрагментира социалната тъкан, докато страната се бори да определи сплотена национална идентичност, която може да побере както корените на своите предци, така и реалностите на 21 век. Градската младеж, особено в Катманду и други големи градове, е възприела аспекти на глобалната култура чрез интернет, социалните медии и западното образование, развивайки стремежи и ценности, които често са в пряк конфликт с традиционните семейни и културни очаквания. 20-годишните, които са учили в частни университети, преподаващи на английски език, се завръщат в домове, където се очаква да уважават твърди семейни иерархии, да участват в уредени бракове и да подчиняват личните си амбиции на колективните семейни задължения. Тези междупоколенчески конфликти се проявяват във форми, вариращи от мълчаливо неподчинение до драматични семейни разпади. Младите професионалисти, които настояват сами да избират романтичните си партньори, могат да се окажат ефективно изгнани от семействата си, губейки достъп до финансови и емоционални мрежи за подкрепа, които са поддържали предишните поколения. Образованите млади жени, търсещи самостоятелна кариера, са изправени пред постоянен семеен натиск да се омъжат и да изоставят амбициите си за традиционни домакински роли. Образователната система отразява тези напрежения по начини, които създават фундаментално объркване относно целите и ценностите. Държавните училища преподават учебни програми на непалски език, които наблягат на традиционната история и култура, докато най-престижните частни училища предлагат образование изцяло на английски език, предназначено да подготви студентите за западни университети. Студентите, които се ориентират между тези системи, могат да развият разделени езикови и културни компетенции, което им пречи да се интегрират напълно в която и да е традиция. Възможностите за заетост на образованите младежи остават силно ограничени в страната, което принуждава масова емиграция към международните пазари на труда. Най-обещаващите висшисти често получават визи за Съединените щати, Канада, Австралия или европейски страни, създавайки изтичане на мозъци, което лишава Непал точно от човешкия капитал, необходим за вътрешното му икономическо развитие. Този отлив на таланти увековечава националната изостаналост, като същевременно задоволява индивидуалните икономически нужди. Изменението на климата засяга Непал по начини, които застрашават фундаменталната жизнеспособност на традиционните селски общности. Ускореното топене на хималайските ледници променя моделите на наличие на вода, които са поддържали натуралното земеделие в продължение на хилядолетия. Общности, които са разчитали на предвидими ледникови водни източници, установяват, че реките, които са текли постоянно в продължение на поколения, сега пресъхват за части от годината, което принуждава изоставянето на родовите им села. Променящите се температури позволяват на тропическите болести да се разпространяват до надморска височина, която преди е била защитена от студа. Малария, денга и други векторни болести се появяват в планински райони, където местното население няма естествен имунитет и здравни системи, оборудвани за лечение на тези състояния. Възрастните хора, които са живели целия си живот, без да се сблъскват с тези заплахи, се оказват уязвими към изцяло нови патогени. Непал е изправен пред бъдеще, което ще изисква внимателно навигиране между запазването на ценни културни идентичности и адаптирането към неизбежните глобални реалности. Националното оцеляване може да зависи от способността за създаване на креативни синтези, които позволяват икономическа модернизация, без да се жертват напълно духовните и социални традиции, които са определяли непалската цивилизация в продължение на хилядолетия.
Решенията, взети през следващите няколко десетилетия, ще определят дали Непал може да се превърне в проспериращо общество, което почита миналото си, като същевременно ефективно се подготвя за бъдещи предизвикателства, или ще продължи да се фрагментира под натиск, който сякаш непрекъснато се засилва.